Пети въпрос за първа сигурна сума. С изучаване на кой вид алкохол се занимават енолозите? Уиски, ракия, водка, вино. Енолози, може би съдържа думата лози. Евентуално Какво се прави от лоза? вино и ракия. Така е, уиски от лоза не съм чул да се прави. Да. Може би, Да. но ракия може да се прави и от много плодове, така че може би отговор е вино. Да маркираме Д. Вино. Да маркираме. Ти даде един от най-нестандартните отговори в цялата история на Стани богат. Ойно е гръцката дума, от която идва вино. Верен отговор обаче. Вино.